Моето семейство е поредица от детски книги, написани със сърдечност и изразяващи важни послания за връзките в семейството. Всяка книга в поредицата, независимо дали става въпрос за татко, мама, брат, сестра, син, дъщеря или дядо, разкрива топлината, обичта и връзката, която прави семейството неповторимо. Тук ще откриете съчетание от весели рими на Любомир Николов с прекрасни иллюстрации на полона Ловшин. Поредицата ни припомня колко специален е всеки член и момент в нашето семейство. Книгите подчертават уникални роли, които всяко дете и възрастен изиграва, както и важността на обичта и споделените мигове. Моето семейство не само вдъхва топлина, но и насърчава децата да ценят и обичат своите близки. Тези истории са чудесен начин да се споделят ценни уроци за семейните връзки.